Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала! Днес ще засегнем една тема, която без преувеличение касае всеки един от вас, особено ако сте на възраст над 60 години или имате близки, които са в тази възрастова група. Говоря за промени, които могат да ви струват пари и то не малко, ако не сте информирани. Вероятно вече сте чули слухове за нови глоби за 60+, за това, че вече утре ще започнат да ви искат пари за неща, за които досега не сте плащали или не сте знаели, че трябва. Нека да внесем яснота и да разберем какво точно се случва. Информацията, която ще получите днес, е критично важна и може да ви спести сериозни финансови неприятности, време и нерви. Затова, моля ви, не пропускайте нито секунда от това видео. А сега, преди да продължим, едно бързо напомняне. Ако още не сте го направили, абонирайте се за канала, натиснете камбанката за известия, за да не пропускате бъдещи важни видеа и, разбира се, харесайте това видео, ако смятате, че информацията е полезна. Това помага на повече хора да я видят. Нека започваме веднага. Доскоро много от вас, навършили 60 и повече години, са живели с сравнително ясно установени правила и очаквания относно своите задължения към държавата и общините. Имаше определени облекчения, да речем, при плащане на данъци за имот, при ползване на определени услуги или при административни процедури. Често пъти, поради дългогодишна практика, дори някои незначителни нарушения или пропуски в документирането не са водели до сериозни санкции. Истината е, че системата беше по-толерантна или по-скоро фокусът на контрола беше насочен към други сфери. Днес обаче ситуацията се променя. Държавата в лицето на различни институции, от общински администрации до НАП и различни регулаторни органи, затяга контрола. Това не означава непременно въвеждането на съвсем нови, измислени глоби, насочени единствено към възрастните хора. По-скоро става въпрос за по-стриктно прилагане на вече съществуващи закони и наредби, както и за промени в регламенти, които досега са били с по-свободно тълкуване или не са били обект на такъв интензивен контрол. Целта на тези промени е повишаване на събираемостта, актуализиране на регистрите и осигуряване на по-голяма прозрачност и справедливост. За вас като граждани това означава, че е изключително важно да сте информирани и да действате превантивно, за да избегнете бъдещи проблеми. Първо, какво трябва да знаете и кого засягат тези промени? В основата си новите изисквания и засиления контрол засягат най-вече две основни категории задължения, които често са били пренебрегвани или просто са оставали незабелязани от по-възрастните хора. Това са задълженията, свързани с имотното състояние и тези, отнасящи се до лични административни документи и спазването на регулации, касаещи ежедневния бит, имотни задължения и такси. Тук най-големия риск идва от неактуални данни в имотния регистър и общинските данъчни служби. Много често възрастни хора, особено в селските райони или по-малките градове, са правили промени по своите имоти през годините, без да ги декларират официално. Говорим за пристройки, надстройки, усвояване на тераси, строеж на навеси, гаражи, външни тоалетни или бани, които не са вписани в кадастъра и не фигурират в документите за собственост. Доскоро такива нарушения често оставаха ненаказани, ако нямаше конкретен повод за проверка. Сега обаче общините и държавните органи започват засилени кампании по актуализиране на кадастралните и данъчните регистри, често чрез дронни снимки и сравняване с старите планове. Ето няколко конкретни примера. Пример едно. Баба Ганка на 75 години, която живее в семейна къща в покрайнините на Пловдив. Преди 10 години е решила да пристрои към къщата малка лятна кухня, около 15 квадратни метра, за да не се налага да готви вътре през жегите. Не е извадила строително разрешение, защото така се правеше на времето, а и никой от съседите и не я е уведомил, че това е незаконно. Сега при новите проверки общината може да я задължи да легализира пристройката, което включва такси за архитектурно заснемане, проектиране, разрешителни. А ако легализацията е невъзможна поради някаква причина, например нарушени отстояния до съседен имот или надвишаване на плътността на застрояване, тогава може да се наложи премахване или още по-висока глоба. Обикновено глобата за незаконно строителство може да варира от 1000 до 10 000 лева за физически лица, в зависимост от размера и характера на нарушението. Представете си шока на баба Ганка, когато получи такова предписание. Освен това, докато не се узакони, върху пристройката не са плащани местни данъци и такси, което също може да доведе до начисляване на лихви за пропуснати плащания назад във времето. Пример 2. Дядо Петър на 68
78 години, е наследил апартамент в София, но не е актуализирал данъчната си оценка в общината, след като е направил основен ремонт преди 5 години, включващ смяна на дограма, подобрение на инсталациите и нова външна изолация. Доскоро общините не проверяваха толкова детайлно дали декларираните подобрения съответстват на реалността, особено ако не е имало промяна в квадратурата. Сега при засилен контрол може да се окаже, че данъчната оценка на имота му е по-висока и той дължи по-високи данъци за последните 5 години плюс лихви. Неплащането на местни данъци и такси в срок води до натрупване на лихви, които могат да достигнат значителни суми, особено за по-дълъг период. Административни задължения и документи. Друга чувствителна тема са личните документи и спазването на различни административни срокове. Често пъти възрастните хора забравят или неглижират подмяната на лични карти, шофьорски книжки или други документи, чиято валидност е изтекла. Пример 3. Баба Елена на 65 години е пенсионерка от малко село. Нейната лична карта е изтекла преди 8 месеца. Тя е смятала, че щом не пътува в чужбина и не я изискват всеки ден, няма нужда да я подменя веднага. Сега обаче и се налага да изтегли по-голяма сума пари от банката, която изисква валиден документ за самоличност. При опит да поднови личната си карта, тя ще бъде санкционирана с глоба за просрочие. По Закона за българските лични документи, глобата за неподновяване на лична карта в срок може да варира от 20 до 100 лева за физически лица. Освен финансовата санкция, тя ще изгуби време и нерви, за да уреди всичко, а докато личната й карта не е валидна, тя може да има проблеми с достъпа до различни административни услуги, банкови операции и дори с гласуването. Пример 4. Дядо Иван на 70 години има кола, която използва рядко, предимно за да ходи до вилата си. Той е забравил да плати годишния данък за превозното средство и таксата за технически преглед. Смятал е, че щом колата се ползва малко, няма проблем. Сега, при евентуална проверка от КАТ или при опит за прехвърляне на собственост, ще се установи, че има натрупани неплатени задължения, отново с лихви. Освен това, карането на превозно средство с изтекал технически преглед или безплатен данък води до сериозни глоби. Например, глобата за липса на валиден технически преглед може да бъде от 50 до 200 лева, а при повторно нарушение може да се стигне и до спиране от движение на автомобила. Кой не трябва да се притеснява толкова? Не трябва да се притеснявате, ако всички ваши документи са изрядни, ако нямате незаконни пристройки или подобрения по имотите, които не са декларирани, и ако сте спазвали всички срокове за плащане на данъци и такси, ако сте получавали уведомления за промени в местни данъци или такси и сте действали своевременно, също сте в безопасност. Този засилен контрол е насочен към тези, които имат пропуски или нарушения, дори и да са направени неволно или от незнание. Сега да преминем към втората важна част – изключенията от правилата, клопките и неочевидните нюанси. Изключения и облегчения. Все още съществуват различни облегчения за пенсионери и хора в неравностойно положение, но те не са автоматични. За да се ползвате от тях, трябва активно да ги заявявате и да доказвате, че отговаряте на критериите. Например, при данък сгради и такса битови отпадъци, много общини предоставят облекчения за лица с над 50% намалена работоспособност или за такива с ниски доходи. Ключово е обаче да подадете молба и необходимите документи, например решение от ТЕЛК, документ за доход, пенсионно разпореждане, в Общинската данъчна служба в определени срокове, обикновено до края на януари или февруари за съответната година. Ако пропуснете срока, няма да можете да ползвате облекчението за текущата година. Пример, Леля Мария, 78 години, е с ТЕЛК решение за 70% намалена работоспособност. В продължение на години е ползвала намаление на данък сгради и такса битови отпадъци. Но тази година е забравила да подаде новата си молба в общината, въпреки че срокът за ТЕЛК решението и не е изтекал. Поради тази причина общината не е приложила отстъпката автоматично и тя е получила известие за пълния размер на данъците. Ако не реагира на време, ще трябва да плати цялата сума, а после да прави корекции, което е по-сложно. Скрити клопки и неочевидни нюанси. Един от най-големите проблеми е липсата на комуникация и информираност. Често възрастните хора разчитат на устна информация или на това, че някой ще им каже. Клопка 1. Промяна на адрес за кореспонденция. Ако сте сменили адреса си, но не сте уведомили общината или НАП, е възможно да не получавате известия за начислени данъци, глоби или нови регулации. По закон, дори да не сте получили уведомление, ако то е изпратено на декларирания от вас адрес, се счита за редовно връчено. Така може да се натрупат лихви и наказателни такси без ваше знание. Клопка 2. Наследство и съсобственост.
Ако сте наследили имот заедно с други роднини, всички съсобственици са солидарно отговорни за плащането на данъците. А ако някой от съсобствениците не плаща своята част, общината може да потърси цялата сума от всеки един от вас. Това често води до спорове и неприятности в семействата. Уверете се, че имате ясна договорка с другите съсобственици. Клопка 3. Изоставени имоти. Ако притежавате запустял имот, например стара къща на село, която не ползвате, но не сте я прехвърлили или продали, вие продължавате да дължите данъци и такси за нея, дори ако тя е в лошо състояние или е рухнала. Ако общината прецени, че имотът е опасен или загрозява околната среда, може да ви наложи глоба за неподдържане или да ви задължи да го премахнете за ваша сметка. Какво трябва да направите сега, за да се предпазите? Ето конкретни стъпки. Първа стъпка – проверете своите документи за самоличност. Извадете своята лична карта и шофьорска книжка, ако имате такава, и проверете срока им на валидност. Ако срокът е не изтекал или предстои да изтече в близките 3-6 месеца, незабавно предприемете действия за подновяването им. Къде да отидете? За подновяване на лична карта или шофьорска книжка трябва да посетите районното управление на МВР по постоянен адрес или по адрес на настоящия ви престой. Какви документи да съберете? За лична карта, стара лична карта, документ за платена такса. Таксата зависи от срока за издаване, бърза, обикновена или експресна. За шофьорска книжка, стара шофьорска книжка, медицинско свидетелство от личния лекар, документ за платена такса. Какво да напишете? Ще попълните заявление на място. Важно е да посочите актуален телефонен номер и адрес, на който да ви уведомят, когато документът е готов. Втора стъпка – проверете състоянието на имотните си задължения, посетете Общинската данъчна служба по местонахождение на имота и те, които притежавате. Къде да отидете? Общинска данъчна служба или отдел местни данъци и такси. Какви документи да съберете? Документи за собственост на имота, нотариален акт, последно платена квитанция за данък сгради и такса битови отпадъци. Какво да направите? Поискайте актуална справка за всичките си имоти и за дължимите данъци и такси. Уточнете дали имате просрочени задължения или несъответствия. Ако имате пристройки или промени по имота, които не са декларирани, консултирайте се с служителите какви са възможностите за узаконяване или деклариране. Не се страхувайте да питате. По-добре е да сте проактивни, отколкото да чакате глобата. Трета стъпка – актуализирайте данните си. Уверете се, че всички ваши адреси за кореспонденция в Общинската администрация, НАП, личния ви лекар и други важни институции са актуални. Ако сте сменили телефонен номер или адрес, уведомете ги своевременно. Къде да отидете? Всяка институция, с която имате отношения, община, НАП, поща, банка, какво да направите? Попитайте какви са процедурите за актуализиране на контактните данни и ги изпълнете. Четвърта стъпка – информирайте се за актуални облекчения. Ако имате право на някакви облекчения, ТЕЛК, ниски доходи, други социални критерии, проверете сроковете и условията за тяхното заявяване за текущата и следващата година. Къде да отидете? Общинска данъчна служба, социални служби. Какво да съберете? Решение от ТЕЛК, документ за пенсия, други документи за доходи. Какво да направите? Подайте молба в срок и приложете необходимите документи. Пета стъпка. Разговаряйте с близките си. Ако сте възрастен човек и тези административни процедури ви се струват сложни, не се колебайте да потърсите помощ от своите деца, внуци или доверени приятели. Помолете ги да ви съдействат в проверките и попълването на документите. Понякога една малка помощ може да ви спести големи проблеми. В заключение, скъпи приятели, ситуацията наистина се променя. Новите глоби не са измислица, а по-скоро засилен контрол и стриктно прилагане на вече съществуващи правила. Ключовата дума тук е информираност. Бъдете активни, проверете всички свои задължения и документи и не чакайте да получите призовка или глоба. Превенцията винаги е по-добра от лечението. Надявам се, че тази информация ви беше полезна. Моля, споделете в коментарите какво мислите по темата, дали вие или ваши близки сте се сблъсквали с подобни проблеми. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте го намерили за ценно, и да се абонирате за канала, за да продължавате да получавате актуална и полезна информация. Грижете се за себе си и бъдете информирани. До следващия път!